Ма че, в този случай нали беше комар? Не, аз не го обичам. Не съм любен с него, просто го дарявам с любов и той си ме дарява с любов, никога не ме охапам. А това е влюбване вече, истинско влюбване. Все едно да искам, като си тръгне за тълста, не да искам да се видя говедо. Че по някое време... А ти си имаш такова говедо, което си го гледаш всеки път? Няма, изчезнах на говедо. Преди да успея да се влюбя. Да, му се не види. Има един кон. Да, му се не види. Има един кон. Кон. И е бял. И винаги ме обръща внимание. Като му кажа, иха. И той винаги ме гледа. Викам, бараме, брат, духа. Духа си, духа. Не, той духа е много. Както и да е, ами какво ще правим сега с твоята любов? Ще снимаме смешен клип. Да? Кажи, момче. Аз вече го засних. Те няма никакъв.